56-годишният Койчо Колев, който работи като дърводелец в спортното училище Тодор Каблешко в Стара Загора, е намерен с огнестрелна рана в главата в двора на училището на 24 април сутринта. По време на изстрела се е провеждал учебен час, но заради разположението на стаите, учениците не са станали свидетели, обясни директорът. Койчо Колев работи в училището от 25 години. Много така добросъвестен изпълнителен не върши си работата, за да самия факт да бъде толкова години тук. Няма лични проблеми с колегите си. Шокиращо е за всички, които са работили от много години тук с него и учители, които го познават. Койчо Колев е семеен и има син на 23 години. Тъщата му, с която живеят в едно жилище, е в шок и няма никакво обяснение за трагедията. В спортното училище като чистачка работи Адриана, съпругата на първия братовчет на Койчо Колев. Не мога да го проумея, разбирате ли? Не мога да го проумея. Думи няма. В това състояние просто думите са излишни. Разбирате? Бяхме като в шок всички. Преди фаталния инцидент, Койчо и Адриана са разговаряли в коридора. След това някой е позвонил по телефона на Койчо и той е излязъл извън сградата на училището, където е намерил смъртта си. Извиках медицинското лице, защото мислех, че му е станало лошо. Аз не знаех, че е прострелян. И дойде бърза помощ и вика, ма, защо не го взимат? Тя виж кръвта му ще си, че казаха, не, той не му е лошо, прострелян е в главата. Възрастни жени, живеещи в района на училището, през сълзи разказаха, че жертвата е изключително добър човек. Много добър човек е. Много добър. То душмани нямаше, дед викат. Направо се чудим от кого стана това чудо. Съжаляваме всичките, вие му няма. От областна дирекция на МВР Стара Загора разпространиха снимка на издирвания 30-годишен Стоян Иванов Стоянов във връзка с извършеното тежко криминално престъпление. Мъжът е въоръжен и опасен. Умоляват се гражданите, които имат информация по случая, да сигнализират на телефон 112 или в най-близкото районно полицейско управление. Анонимността им е гарантирана.